Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владимир Георгиев задава въпрос относно огледалата за обратно виждане във Формула 1. Техната е форма, размери, имат ли възможност за настройка, въбнатини и извивки, увеличение и така нататък. Значи да, има доста стриктен регламент към огледалата за обратно виждане във Формула 1, като размери минимални, като позиция също така са доста точно дефинирани, разбира се, с известна възможност за отклонение. Извивки, наклони и всички тези неща са под контрола на екипите, пак в известни рамки. Виждате, че част от отборите поставят някакви допълнителни аероелементи, които да са свързани с корпуса. Тук винаги има спорове, но самото огледало като такова не може да бъде пипано. Няма как да го направим с някаква, кой знае колко по-различна форма, площ или нещо подобно. Така че има известна възможност за фантазия и някакво творчество в тази сфера, но не е много голяма. Иначе са абсолютно задължителни елементи, с абсолютно задължителна видимост. Сега, как точно пилотите виждат точно какво се случва около тях, е друг въпрос, но самите пилоти в най-малка степен винаги искат да имат този поглед, защото, знаете, при защита трябва да си наистина наясно с това къде е съперникът ти. Сега, при изпреварване с обиколка, те ти казват по радиото и тия работи, но ти по един или по друг начин трябва да пак да си информиран, да знаеш къде се отместиш, и е абсолютно задължително да имаш огледала. Дефинирани са, наистина не може да се правят много импровизации в тази област. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.